името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Добре дошли на всички в храма на Първа Евангелска църква. Ще ви помоля да се изправим, за да чуем призивните думи от Божието Слово. Господ е в святия си храм. Млъкни пред Него цяла земля. Възвишавайте Господа нашия Бог и кланяйте Му се в святия Му хълм. Защото Господ, нашия Бог, е свят. Бог е дух. И уния, които му се кланят с дух и истина, трябва да се кланят. Господ е близо при всички, които го призовават. При всички, които с истина го призовават. Амин. Святи Боже, и ние идваме да те призовем. Да бъдеш сред нас. Да ни ръководиш, да ни говориш. Да си този, който обитава не само тук, но и в сърцата ни. Да си този, който ръководи всичко в нашия живот. Дава смисъл на живота ни. Благослови ни с своето присъствие тази заран и нека всичко, което правим, да бъде за слава на святото ти достойно име. Амин. Благодаря, може да вземете вашите места. Ще хвалим Бога с няколко песни. Носим ти жертва на хвала. Небесни Отче, ние те хвалим. Слава в небесни и мир. Нека да пеем на Бога с дух и с истина. Може и изправени, ако искат да. Thank you.
Вдигнете порти главите си и отворете се вие вечни врати, и ще влезе царят на славата. Кой е той цар на славата? Господ, могъщият и силният, Господ, силният на бой. Издигнете порти главите си, отворете си вие вечни врати, и ще влезе царят на славата. Кой е той цар на славата? Господ на силите, той е царят на славата. Нека да го хвалим като славен Господ. Пеем тогава наистина вечна хвала на нашия вечен Господ. А сега ще прочетем ответно, заедно, думи от Божието Слово, Псалом 145 и първите 18 стиха или 22-то ответно четиво в края на сборника с евангелските песни. Ще те превъзнасям, Боже мой, царю мой, и ще прославям Твоето име от века и до века. Велик е Господ и твърде достохвален, и величието му е неизследимо. Аз ще размишлявам за славното величие на Твоето достоинство и за Твоите чудесни дела. Ще разгласяват спомена за Твоята голяма благост и ще възпяват Твоята правда. Благ е Господ към всички и благите му милости са върху всичките му творения. Ще говорят за славата на царството ти и ще разказват Твоето могъщество. Твоето царство е вечно и владичеството ти трае през всички родове. Очите на всички гледат към теб и ти им даваш храна на време.
праведен е Господ към всичките си пътища, във всичките си пътища и милосърден във всичките свои дела. Амин. С тази истина нека да продължим да го хвалим с песента от Мъничка искра, 353 номер от сборника с евангелски песни. Този цар на славата наистина дойде и за нас той е приет. Нека да се изправим, за да чуем думите на Божието Слово, отправени към нас тази сутрин, така както ги е записал апостол Павел в своето първо послание към Коринтяните, 6 глава, стихове от 12 до 20 до края на главата. Там той пише: всичко ми е позволено, ала не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, но не искам да съм обладан от нищо. Храната е за стомаха и стомахът е за храната, но Бог ще унищожи и него, и нея. А тялото не е за благодеяние, но за Господа, и Господ е за тялото. А Бог, който е възкресил Господа, ще възкреси и нас със силата си. Не знаете ли, че вашите тела са части на Христос? И така, да отнема ли от Христос частите му и да ги направя части на блудница? Да не бъде. Или не знаете, че който се снушава с блудница е едно тяло с нея? Защото казва, двамата ще бъдат една плът. Но който се съединява с Господа е един дух с него. Бягайте от блудство. Всеки друг грех, който би направил човек, е вън от тялото, но който блудства, съгрешава против своето собствено тяло. Или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, когото имате от Бога, и вие не сте свои си, защото сте били купени с цена. Затова прославете Бога с телата си и с душите си, които са Божии. Амин.
Нека да се молим, ще ви помоля. Особено да се молим за сестра Бойка Кирякова, която тези дни е получила трети инсулт. Това е съпругата на пастир Радослав Киряков, пастир на нашата църква в Бургас. Чух се преди 45 минути с него. Тя е обездвижена от дясната страна и не може да говори. Нека да се молим за неговото семейство и за сестра Бойка. Нека да се молим и за всички останали семейства, които изпитват трудности, преминават през тежки моменти. Нека се молим. Святи и праведни Боже, благодарим Ти, Господи, че можем да се застъпваме един за друг. Благодарим Ти, че си ни поставил в едно голямо семейство, на което Ти си бащата. Моля Те, Господи, да продължаваш да ни сплотяваш, да ни помагаш да търсим единение, единство, подкрепа един от друг. Особено Те моля сега, Господи, за семейството на пастир Киряков и неговата съпруга. Моля Те да я възстановиш според волята Си. Моля Те, Господи, да ги подкрепеш и тримата, моля Те да ги пазиш, моля Те да ги утешаваш. Моля Те, Господи, за семейства, които са изправени пред трудности, които трябва да вземат важни решения. Моля Те, Ти да си този, който даваш мъдрост там, където няма. Моля Те, за всеки един от нас, ние представляваме домове. Моля Те, за близките ни, Господи, които обичаме, но са далеч от Теб, да ги обърнеш към себе си. Моля Те, за църквата тук, да ни помагаш да бъдем сол и светлина в този град, който си ни поставил, на местата, където си ни поставил, да славим Твоето име, защото за това сме създадени. Моля Те, Господи, да ни помагаш, когато живеем живота си, да го живеем наистина за слава Божия. Моля Те да благословиш нашия народ, да му помагаш да търси Тебе и да вижда Тебе. Моля Те да благославиш онези, които си поставил да ни управляват. Ние знаем, че няма власт, която не е от Тебе, но Те молим да им даваш страх, за да придобият мъдрост. Молим Те, Господи, не защото сме достойни, но защото Ти си достойният, който дойде и даде живота си за нас. Молим Те с молитвата, която си научил да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Благодаря, може да займете вашите места. Уважаеми братя и сестри, интернет портала Култура коментира историята на две художнички, еднояйчни близначки, Лизбет и Анжелик Раевен, които дават обява във вестник Guardian с покана към идеални индивиди да кандидатстват за участие в тяхното проучване за бъдещи модели на живота. Този акт би могъл да бъде възприет като обичайна практика на изкуството, чрез която художниците се опитват да намерят, така да се каже, актьори за своята работа. Проектът обаче предизвиква съвсем различна обществена реакция, след като вестникът отказва просто да публикува рекламата. Това, което е толкова странно в тази реклама и което предизвиква реакцията на цензурата на вестника, са физическите изисквания за кандидатите за идеален индивид. 43 см талия, недоразвити гърди и вторични полови белези, необичайни хранителни навици, контролиран всекидневен режим, поне една практическа недостатъчност и така нататък. Художничките протестират по този начин срещу глобалните тенденции за идеални тела и човешки пропорции. В световен мащаб съществуват редица примери за трудови разпоредби с сегрегационна политика по отношение на физическите характеристики. Един пример е случаят с учителя от Калифорния Кенет Пейн, чийто пръстов отпечатък е унищожен поради кожно заболяване,
И следователно не може да получи работа, защото не преминава тестовете за идентификация на пръстовите отпечатъци, които са изискване в тази страна за учителите. Друг пример е историята на две китайски момичета. Луян и Су Мей. Обсебени от външния си вид и пропорциите на тялото. Западния стандарт на тънките и високи момичета е източник на голяма депресия и неудовлетвореност, когато е приведен и наложен в китайския контекст, където минималната височина за жени, кандидати за работа, като секретарки или дори като студентки в Пекинската филмова академия, е 162 см. Луян, независимо от болката, избира да си направи операция за удължаване на краката, за да изпълни необходимия минимум и да спечели няколко сантиметра, които ще я поставят над линията в търсене на работа. Дори като секретарка, сервитьорка в ресторант, където човек трябва да е по-висок от 155 см. Историята разкрива как в последните разработки в областта на биологичното възпроизводство, генното инженерство, пластичната хирургия и така нататък, тялото се превръща в обикновена суровина за различни видове телесни проекти. Средството, чрез което се представяме пред света или накрая мястото за културно конструиране на човешка идентичност. Светът наблюдава правене вече не на дрехи за тялото, а за тела на дрехите. Как се отнасяме ние като християни със собствените си тела? Какво правим в и с тях? Какво определя кои сме ние всъщност? За какво сме готови да се продадем? Каква е цената ни? Колко струваме в края на крещата? В нашия пасаж днес апостол Павел се занимава с половата неморалност на християни от църквата в Коринта. В стих 16 той критикува вярващите, че посещават храмовете на богинята Афродита, богинята на любовта, и се възползват от услугите на храмовите жрици там. Не знаете ли, че който се снушава с блудница, и думата тук е порне, проститутка, е едно с тяло с нея, казва апостола, недоумявайки, как е възможно да има такива взаимоотношения вътре в църквата? И те на всичкото отгоре да не се забелязват, да не се взема отношение по тях. Разбира се, вярващите имат своите оправдания за своето поведение. В стих 12 те цитират апостола по своя си начин. Те казват, всичко ми е позволено. И това можем да срещнем в поученията на Павел. Той ясно твърди, че християните от нееврейски происход и въобще вярващите в Господ Исус Христос не са обвързани от церемониалния старозаветен закон. Но коринтяните прилагат доста широко това негово поучение. Стигайки до там, да твърдят, че след като си повярвал, няма значение какъв живот живееш. Можеш да си позволиш и срещи в храма с жриците на любовта. След като си простен един път от Бога, вече няма никакви граници. В стих 12 те казват, всичко ми е позволено. Апостола допълва, но не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, казват те, но той казва, но не искам да съм подвластен на нищо. Защото този начин на мислене рано или късно довежда до робско поведение и начин на живот. Последствията, които могат да настъпят, могат да завлекат всеки в най-различни опасни посоки. За коринтяните обаче това няма никакво значение. Те изтъкват и друг аргумент, записан в стих 13. Храната е за стомаха и стомаха е за храната. С други думи, те искат да кажат, че гладът е една естествена нужда. След като си гладен, следва да се нахраниш. Но и след като ти се прииска секс, следва да задоволиш своята нужда. Без да се свениш, без да се притесняваш от това. То е просто една от нуждите на организма ти. Няма никакво значение. Разбира се, това е една от популярните философски системи на древния греко-римски свят. Атинските мъдреци твърдели, че тялото е затвор за душата. Човек развива своята душа, но тя е пленник на неговата плът. За да постигне съвършенство, му остават две неща, които може да направи.
Едното е да стане отшелник и по този начин да наказва тялото си с аскетичен живот. Другата алтернатива е да остави тялото си да се наслаждава на всичко земно, защото то просто не е важно. Важни са духовните, душевните преживявания, видите ли. Това, че тялото имало някакви си желания, нека да прави каквото си иска, докато истинската същност на човека, душата, да се занимава с възвишени неща. Коринтяните явно са привърженици на тази втора възможност. Когато си гладен, наслаждавай се на храната. Когато имаш сексуални пориви, наслаждавай им се до безкрай. Защото плътта няма никакво значение. Виждате как могат да се примесят две истини, така, две неща така, че да истината да бъде преправена с лъжа. Така от стихове 12 до 20 апостол Павел се занимава сериозно с този погрешен начин на мислене. Той ще предложи пет принципа на християнско възприятие, които ще променят нагласата не само на коринтяните. Това са пет основни християнски доктрини, които Павел ще заяви съвсем директно и ясно, за да ни накара да видим, възприемем и приложим правилни принципи за нашия вървеж с Господа, защото доктрината е нещо практично. Тя не заседава в съзнанието на вярващия. Тя винаги се съотнася към начина му на живот. Защото както вярва човек, така и постъпва. Ако искате да разберете в какво вярва един човек, вижте как живее. И така, на първо място, апостола поставя Божията слава. Прославата на Бога е номер едно. Тялото е за Господа, твърди апостола. След това той споменава възкресението на телата. После на трето място говори за единението на вярващия с Христос. На четвърто набляга на обитаването на Святия Дух у нас. И накрая, на пето място, Павел разкрива прекрасното учение за изкуплението, което имаме в Господ Исус Христос. Храната е за стомаха и стомахът е за храната, но Бог ще унищожи и него, и нея. А тялото не е за блудство, а за Господа. И Господ е за тялото. Стих 13. Забелязал съм, че ние, вярващите, често си мислим, че да си християнин е преди всичко интелектуално занимание. Въпрос на мислене, въпрос на ум, въпрос на душевни терзания, ако щете. Но Павел ни казва, че телата ни са за прослава на Бога. Тоест, това, което правим с ръцете си, с очите си, с нозете си, има значение за прославата на нашия Господ. Ние сме създадени въплатени за прослава на Бога. Затова на друго място апостол Павел ще ни съветва да представяме телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като наше духовно служение. Нашите тела, братя и сестри, въпреки че са слаби, раними, грешни, са за Господ Исус Христос. Те са предназначени да почитат Него, да му носят слава всеки ден. И когато грешният свят ни казва как трябва да изглеждат телата ни, е толкова красиво да знаем, че те не са подчинени на неговите променещи се стандарти, а са да сочат Божията слава и неговата безкрайна любов към нас. И когато днешното ни съвремие ни каже, че апетитите на физиката ни определят поведението ни, следва да му отговорим категорично. Телата ни са за слава на Христос, а не за порнографски сайтове, за скрити сексуални мисли. Както и не за злоупотреба с храна и напитки. Ние имаме тяло само и единствено да славим Бога с него. То принадлежи не на мен, а на Христос. И аз съм отговорен за това как се обхождам вътре в него. На второ място, в стих 14, Павел говори за бъдещото възкресение на нашите тела. И Бог, който възкреси Господа, ще възкреси и нас със своята сила, казва той. Не само душите ни, забележете, но и телата ни имат славно бъдеще. Ние вярваме в възкресението на тялото. Те ще бъдат възкресени един ден. Мислим ли за това изобщо? Че Бог, който възкреси нашия Спасител, за да бъде началото, първороден от мъртвите, ще постъпи и с нас по същия начин. Както посочва апостол Йоан
в своето първо съборно послание, 3 глава. Сега сме Божии деца и още не е станало явно какво ще бъдем, но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни на Него, защото ще го видим какъвто е. Един ден нашите тела ще отразяват възкресенската слава на живия Господ, който царува, на когото е подчинено всичко, който има цялата власт, както на небето, така и на земята, както се молихме преди малко. Телата ни са предназначени за вечността. И апостола иска да ни накара да се замислим как се съотнасяме с тях тук и сега. Ако Бог ще ги увековечи с вечно бъдеще, ако ще ги направи да са подобни на Господното тяло, как се съотнасим с тях днес? Как живеем в тях? С какво ги храним? С какво ги поим? С какво ги рисуваме? Особено актуално. На какви страсти ги предаваме? Как ги погребваме? Това също е важно. Нашите тела са за слава на Бога. Той ще ги възкреси един ден. На трето място, в стихове от 15 до 18, Павел говори за това, че дори телесно ние сме съединени с Христос. Не знаете ли, че вашите тела са части на Христос? И така да отнема ли от Христос частите му и да ги направя части на блудница? Да не бъде. Или не знаете, че който се снушава с блудница е едно тяло с нея? Защото той казва, двамата ще бъдат една плът. Но който се съединява с Господа е един дух с него. Бягайте от блудството. Всеки друг грех, който би извършил човек, е вън от тялото. Но който блудства, съгрешава против своето си тяло. Телата ни са части от Христос. Нека се позамислим малко повече тук. Не само умовете ни, не само душите ни, но и телата ни са съединени с нашия Спасител. Това е толкова важно. Катехизиса пита, каква е ползата от Христос за вярващите при тяхната смърт? И отговаря, душите на вярващите при тяхната смърт са преобразени, в съвършена святост и преминават непосредствено към слава. А техните тела продължават да бъдат обединени с Христос. Почиват в гробовете до деня на Възкресението. Пред Феликс апостол Павел заявява, надявам се на Бога, че ще има възкресение на мъртвите и на праведни, и на неправедни. На друго място той твърди, ако вярваме, че Исус умря и възкръсна, така и Бог ще приведе починалите чрез Исус с Него. И това е голяма отеха. Да знаем, че нашите близки, които са поверили живота си на Господ Исус и са си отишли преди нас, дори и в смъртта си, пак по един тайнствен и необясним начин са съединени с Него. И никой и нищо не може да разруши това единение. Затова ние, християните, по принцип погребваме нашите покойници, а не горим телата им, както правят някои източни религии. Защото дори телата ни имат истинска връзка със Спасителя. И както Той възкръсна телесно от гроба, така ще се случи и с нас в последния ден. Затова Павел е толкова загрижен. Какво правят коринтяните с телата си? Защото независимо какво ни казва културата около нас, нашата връзка с Исус е повече от душевно упражнение. В нея участват и нашите тела. Затова заедно с апостола не можем да се съгласим, че фразата «просто секс» е вярна. Цитата, който той използва от Битие 2 глава 24 стих и двамата ще бъдат една плът, рамкира ясно вида на отношенията между мъжа и жената. Според Павел, половите взаимоотношения могат да бъдат само в рамките на установен и законен брак, благословен от Бога. Връзката на Адам и Ева една плът е най-близкият пример за нашето единство с Христос. И ние сме дори телесно една плът с Господа. Затова Павел използва една и съща дума, когато говори за съединяването с блудница и единството с Христос в стихове 16 и 17. Думата калао се превежда като слепвам се с някого. Залепвам за него в този случай. Може ли вярващия, който е слепен и телом и духом с Христос, в същото време да се слепва с проститутка? Ако поразширим малко въпроса, може ли вярващия да се съедини, да се слепи
с невярваш в брачни взаимоотношения. Именно защото се нарушава целостта на единството и на двата въпроса можем да отговорим само с един отговор. Не. Библията издига половите взаимоотношения на висок пиедестал. Те надхвърлят идеята, че са само за забавление или за възпроизвеждане. Те сочат към едно дълбоко единство. Това между нас и Христос. Затова и апостол Павел е толкова категоричен в стих 18. Бягайте от блудството, казва той. Всеки друг грех, който би извършил човек, е вън от тялото, но който блудства, съгрешава против своето си тяло. Половите грехове включват всичко. Всичко от нашата личност. И тялото, и ума, и душата. Всичко. С тях напакостяваме на всичко в себе си. Накърняваме единството с Христос. Това, което правим с телата си и не само в контекста на половите взаимоотношения, има огромно духовно значение. Защото на четвърто място телата ни са обиталище на Святия Дух. Стих 19. Или не знаете? Или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, когато имате от Бога и вие не принадлежите на себе си? Преди това, в 3 глава, 16 стих, апостола говори за това, че църквата е храм на Бога. А сега ни получава, че и ние, всеки по-отделно, сме храмово обиталище на Святия Дух. Когато стана християнин, ми казва апостол Павел, тялото ми, не само душата, не само сърцето, тялото ми става свято място. В него се заселва Божия свят Дух. Той живее в мен и в теб. И това следва да има огромно приложение в нашия живот. Този факт ме кара да се замисля как се отнасям към тялото си. Прияждам ли с нещо? Каквото и да е то. Препивам ли с нещо? Каквото и да е то. Поддържам ли здравна хигиена? Лекувам ли тялото си, ако трябва? Особено към мъжете е този въпрос. Робувам ли на светски представи за пропорции и форми на тялото си? Отговорност е да знаеш, че Святия Дух живее в тебе. Но също така е голямо насърчение. Това означава, че не сме оставени сами на себе си. В нашите тела живее Божия Дух. Ние не се справяме сами в стъпките си и в живота си. Имаме ходатай и помощник, сам Бог. А това е голямата ни гаранция, че Той дава сили да живеем за Него, въпреки че се грешаваме всеки ден. И отново Той е този, който ни променя и не ни оставя да бъдем същите като вчера или онзи ден. Със всеки изминал ден ние се приближаваме до образа на нашия мил Спасител и Господ, именно защото Неговия Дух обитава в нашите тела. Тела, които Той е изкупил на кръста в стих 20. Защото вие бяхте купени с цена, затова прославете Бога с телата си. Една от водещите теми на нашето съвреме е тази за абсолютната човешка независимост. Ние искаме да сме свободни. Обичаме да не ни се месят в работата и в живота. Особено в последното. Достигнали сме до там сами да се определяме. Аз може да съм роден като мъж, но да се чувствам жена. Така че мога да си направя даже операции, така да държа хората да се отнасят към мене. Само и само да покажа своята автономност, своята независимост. Вярващия християнин обаче следва добре да знае, че в неговото съзнание идеята за автономност не може да съществува. Като създания, а ние всички сме такива, идеята за абсолютна автономия не е вярна. Само Бог може да бъде автономен. Защото автономията или независимостта означава, че човек е сам закон за себе си. Автономия идва от две гръцки думи. Номос, което значи закон, и авто, сам. Както автомобил означава самодвижаща се машина, автомобиле. Така автономен означава някой да е закон сам за себе си. Само Бог е законодателят и стандарта.
закона сам по себе си е единствено Той. Апостола казва, че ние не само сме създания, но и сме купени с определена цена. Кръвта на Неговия възлюбен син, пролята на Голготския кръст. Павел ни представя картината на пазар за роби, където ние сме изложени на нашите страсти и сме заробени от нашите грехове. Но сега сме закупени от друг господар и вече не принадлежим на предишния. Какво означава това на практика? Това, че принадлежим на Господ Исус Христос, значи преди всичко, че Той може да поиска каквото пожелае от нас. И ние не можем и не бива да отказваме да го изпълним. И това, което Той иска, е да прославим Бога с нашите тела. Апостола започва този пасаж с прославата на Бога и завършва с прославата на Бога. Основната истина, която ни внушава, която иска да запомним, е, че Бог не дели славата си с никого. Бог не дели славата си с никого. Той купнее, желае, жадува и ние да настроим така душите, сърцата и телата си, че да искаме същото. Да искаме да се сме с една единствена цел в живота, прославата на нашия Господ, който не пожали себе си и дойде, за да даде живота си на онзи груб кръст, за да ни купи и да ни държи в себе си завинаги. Правил ли е някой преди това такива неща за нас? Обичал ли ни е някой толкова дълбоко? Заслужава ли друг нашата признателност и благодарност за вечния живот, който даром имаме? Ако отговорът на тези въпроси е не, то нека да прославим Бога с телата си. Нека да живеем за Него. Нека да сме осторожни за това какво правим със себе си, защото всичко се отразява на Него. А Той заслужава само и единствено слава. Амин. Святи Боже, искаме да живеем за Тебе, да славим Тебе, да извисяваме Тебе и с телата си. Помогни ни да го правим, Господи. Да вземаме смели решения за това какво правим, как се обхождаме, какво ядем, какво пием, какво гледаме, какво мислим. И нека всичко да бъде за Твоя слава. Амин.
Благодарим. Нашите редовни богослужения са всяка неделя сутрин от 10 часа и до края на месец август вечерното богослужение ще бъде от 19 часа, както и нашият молитвен час също ще бъде всяка сряда от 19 часа до края на месец август. А утре, 20 август от 19 часа, Духовният съвет ще има своето редовно заседание. Нека да се молим за това ръководството да взема мъдри решения за прослава на Господа. Ще завършим нашето богослужение с песента «Този грешен свят» под номер 327 в сборника с евангелски песни, прощавайте, по време на която ще мине и дискуса за нуждите на Божието дело. Защото сте били купени с цена. Затова прославете Бога с телата си и с душите си, които са Божии. И сега нека благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец,
общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.